Сега ще направя първото хвърляне. Ще хвърля някъде така по-напред, за да видим. Все ще имаме поне няколко кълванета. Ще се опитам да изтичаме така малко поне. За да видим, може да имаме някой удар. Преди малко, преди да хвърля, видях, че има активност по реката, но сега ще видим. Въдицата, която използваме, е Tikka XL Match, 5,25 грама, 4,20 дълга. Тук е момента да ви кажа, че този клип е спонсориран от известната марка плувки Bobby Fischer. Изпратиха ми доста модели плувки, за да ги изпробвам и наистина допреди това използвах плувките на други различни фирми